само за Иракли, искам да уточня, протестът е въобще за всички наши райски кътчета, върху които някои хора, институции, общини искат да бръкнат. Всъщност нашия гняв започна така още през 2008 година, когато не знам дали някои от вас знаят, че има един мащабен гигантски проект за строяне на Карадере, който на което място трябва да се строят 5000 апартамента и вили за 14 500 човека. Не знам някой от вас може ли още се представи какво означава 14 500 човека на едно място на Карадере. Това, което се случва в Банско, за мен лично е абсолютно недопустимо, защото Национален парк Пирин е под защитата на ЮНЕСКО и има толкова много уникални растителни, животински и всякакви други видове в него, че въобще е абсолютно забранено каквато и да е човешка намеса в него. Община Банско обаче иска 65% от този парк да излязат извън защитата на ЮНЕСКО, за да може да бъдат, знаете, унищожени около 35% от горите на парка, за да бъдат направени писти, лифтове и сгради, като въобще не се уточнява за какви сгради става въпрос. Знаете, че където има вратичка в закона, тя бива употребена и бива злоупотребена с това нещо.